Добър вечер, господин Филипов. Добър вечер. Илиян Филипов, заместник председател на Българската асоциация на сдруженията в автомобилния транспорт. Снощи обещах зрителите да се чуем и да кажете подробности от тази среща, която току-що анонсирахме при новия министър на транспорта Папазов. Какво си казахте там? Той беше ли, както казват руснаците, в курсе дел? Знаеш ли... Добър ден на всички зрители. Значи министър Папазов беше много добре запознат с проблема на български превозвачи. 100% изяви позиция, че ще застане зад българския бранш и че ще отстоява интересите до края. Каза, нали, в най-кратко срокове ще изисква среща с Елдаръм, турският министър на транспорта, да постави ребро на нещата, за да бъдат решени проблемите. Представиха му се всички, каза, че е запознат от автомобилна администрация, от директора Валентин Бошко го е запознал с проблема. И общо взето, така много позитивно мина срещата. Това означава, че предвид на събитията в Турция, че такава една среща не е ясно кога ще се състои, може би. Има ли някакъв така времеви хоризонт, в който може да се състои тази среща? Какво ви каза министър Папазов? Министър Папазов каза, че ще опита тази седмица да се свържи с турският си колега и в най-кратки срокове, в рамките на следващата седмица, каза, ако трябва, ще пътувам до Анкара или Истанбул, или ако може той да дойде, съответно да се среща. Каза, в най-кратки срокове ще опитам това нещо да го свършим и да приключи този проблем. Какви са очакванията? Дали турското правителство ще отстъпи по тази последна точка, която, както казахте, снощи не е решена за времето на курсовете? Продължителността. Турската страна трябва да отстъпи, тъй като ние, знаете, имаме писмо вече от Международна конвенция, от СЕМ конвенция, имаме писмо, че прилагахме правомерно тези действия. Още повече казахме на министър Папазов, че българските превозвачи, съответно и за българската страна, има една разменна монета, която може да размени за това нещо, което ще е много добре за нашата държава. Първо да се възстановява ДДС-то на турските превозвачи в България, тъй като акциз от горивото по този начин ще остава в България, по наше изчисление са над 200 милиона лева годишно. Знаете, в момента... Тази идея за... Е доста сериозна. За първи път придобива публичност. Какво точно предвиждате? От 4 години се помъчим това нещо да го прокараме в България да се случва, както се възстановява ДДС-то на турските превозвачи, когато зареждат гориво примерно в Австрия, в Словения, в Румъния от 6 месеца, им се възстановява ДДС-то. Знаете, на 1 литър гориво 63 стотинки акциза, който акциз остава в държавата, когато се зареди в дадената държава. И по този начин ви казвам, че около над 200 милиона по наше изчисление ще остават в държавата под формата на акциз. Съответно, когато имахме, знаете, проблеми с цените на горивата, господин Златев също много подкрепи това нещо, защото той каза, че по този начин ще вдигне производствените мощности на Лукойл, което ще му даде основания още да даде по-ниска цена, крайна цена за горивата. Така че чакате да видим какво ще каже министър Чубанов. Абсолютно, министър Папазов му предложихме това да го размени като разменна монета, защото това хем е плюс за нас, е плюс, голям плюс и за турските превозвачи, защото все пак ДДС-то си възстановяват от България, започват с гориво на по-добра цена ще работят. Вероятно да, трябва да бъде съгласувано това и с финансовия министър Чубанов. С външно министерство и с финансово. Да, добре, много ви благодаря. Илиян Филипов, заместник председател на БАСАТ.